Здравейте, аз съм Горан Ганчев, на 26 години съм и от малък имам проблеми с сърцето. Преди 7 години ми беше правена животоспасяваща операция, но сега отново се налага да бъда опериран. Преди около месец ми поставиха диагноза, че трябва да ми се постави кардиостент графт на торакалната аорта. Операцията струва 20 000 лева, здравна каса поема 10 000 лева, останалата част от сумата трябва да я събера. Аз, моите близки, приятели и роднини сме започнали да събираме парите, но се оказва, че не можем да съберем цялата сума. Затова се обръщам към вас, всички, които гледате този клип, да ви помоля да ми помогнете да събера останалата част от сумата. Благодаря на всички!